Намираме се в допълнителен час. Заспалото момче, което виждате, е побойника Боян. Не е от най-умните и общо взето бие всеки, който види, но не знаем защо момичетата го харесват. И Тишо, другия побойник. Двамата са неразделни. Този е Алекс и преди бяхме много добри приятели, но се скарахме и в момента не си говорим. А кестенялото момиче е Емо и се познаваме от много малки и споделяме общо взето всичко. А този индивид, загледан на някъде, съм аз. Не съм от най-красивите хора, но какво да си правя? А ще попитате на къде гледам? Към нея. Това е Симона и е едно от най-хубавите и мили момичета в даскалото. Бих дал всичко за да съм с нея, но може би това ще ми изиграе лоша шега. Ще ви оставя да видите сами. Хей, Крис! Да. Не я ли гледаш? Не. Защо просто не отидеш да поговориш с нея? Не знам как го чувствам. Просто поговорете, ти си хубаво момче. Добре. Ти как си да ти има нещо? Не, добре съм. Мерси за себе. Идвайте, госпожата на чака. Никола. Той е най-добрият ми приятел. Улай. Симона, да тук за малко. Те са по физика беше структура. Ей, чакай толкова. Писаме, но пак ще има 6. Крис, изобщо си ще. Да. Абе, ходили ли са на премиерата на България? Аз ще мисля. Забравих сега тази после. Добре, Добре, чао. I'm tired of being what you want me to be. Feeling
И то, като ме се опули, се едно ще ревне. Ще идва то много пъта, то смешник. Разкаря се. Какво ще стана, бе? Правиш, бе, Какво си иска? бързо хвърли. Всичко стана заради теб, тъпите си съвети, бе. Сега всички ме мислят за някакъв скафаняк. Сега пък аз съм ти виновна, дит къде с някой пик, който се заребя с предната даска. Дори не може да забележи, че те харесва. Просто спре, не ме интересува. I don't wanna play this game no more. I don't wanna play it. I don't wanna stay around here no more. I don't wanna stay here like rain on a Monday morning. Like pain that just keeps on going on. Look at all the hate they keep on showing. I don't wanna see that. Look at all the stones they keep on throwing. I don't wanna feel that. Like sun that will keep on burning. And I used to be so discerning. Oh. In my recovery, I'm a soldier at war. I have broken down walls. I defined. Какво става? Ще ми видиш пак да не изгледа. Какво човек, какво ще стане? Ще размок. Дай ще. Какво правиш тук, учи? Какво става? Искам пари за цигарчето. Я тръгва, тук тръгва с нека дирекция. Точно се направя. Ще се казваш, ще поговорите ли? Си ти дам ходиш. Айде сега решим с тия работи. Ще си толкова разболете. Какво се случва? Не за сега. Така ли? Ами добре, тогава ще имаш предупреждение. И следващия път, ако се случи такова нещо, ще търсиш друго училище. Ясна ли съм? Да. Пич нещо. Ей, Аз съм скъпа. виж, съжалявам за... Какво става тук? Това е Алекс. Да, знам много добре кой е Алекс, ма какво прави тук? Ами, ние сме заедно. Окей, ще дойдеш за малко. Трябва. Седи. Добре, виж, много съжалявам за това, което казах. Наредени. Аз... Харесвам. Радвам се, но е малко късно. Съжаляваш. Човек, за какво не ми каза, има и Алекс? Еми ти напоследък беше много сърдит и... Окей, виж сори. Ма, трябва някъде да оправим нещата, човек. Ай, бъде да се приберем от шума си. О, Алекс!
Алекс, нова приятелка, а? Алекс, помощ! Чули, Алекс, помни! Слушай, Ей, Касана, ще ми падиш? Добре. Да, съжалявам. Накрая всичко се нареди. И Боян ти ще ги изключиха. Супер, леко. И повече без никакви цигари. Обещава.